Предложението на Министерството на финансите бе втората пенсия от частните пенсионни фондове да бъде пожизнена, но да се плаща от общ пул, а не от индивидуалните партиди на осигурените. Обратното, според Владислав Горанов, крие рискове. Някой да се изкуши, да изтегли в периода, в който настъпи осигурителното събитие, своята натрупана сума по универсалния пенсионен фонд, да направи бала на внучето си, да си ремонтира апартамента и след това да остане с много по-ниска пожизнена пенсия от държавното обществено осигуряване. Причината Горанов да се откаже от идеята си вноските за втора пенсия да отиват в общ пул е, че твърде много институции са се обявили против него. Той беше категоричен, че ще се съобрази и с критиките на БСК, че това не е негова работа и ще остави въпроса на социалния министър. Похвали се обаче, че е разбрал къде е проблемът. Защо фазата на изплащане не е уредена? Защо не е уредена? Защо като от 2008 година КФН пише и брише върху различни варианти, до днес не е уредено, защото никой не иска да я повдигне. Това беше упрека, нали всички казват да не бързаме, да се дискутира по-подробно, по-детално. Това и ще направим. От Финансовото министерство предвиждат въвеждане на нови изисквания към дейността на пенсионно-осигурителните дружества, които ще бъдат записани в промените на Кодекса за социално осигуряване.